Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 7 февруари, понеделник. В първата минута на емисията ни ето и по-важното за деня накратко. Бъдете с нас. 317 души се лекуват от COVID в Благоевградска област. Спад на новозаразените за денонощие. Приемни и по селата ще има депутатът от ГЕРБ Петрич Костадин Стойков. Опозицията в БСП Петрич иска оставката на председателя и цялото изпълнително бюро на партията. Задържаха шофьор с хероин край ЖП Прелеза на Петрич. Родолюбци почетоха 114 годишната от героичната смърт на Мануш Войвода. На подготвителен лагер в Сандански е националният отбор по баскетбол Девойки. Спад в броя на новозаразените с коронавирусна инфекция в област Благоевград, отчетени за денонощие. 317 души се лекуват в болниците на областта към днешна дата. И има все още свободни легла, както за неосложнени случаи, така и за пациенти, нуждаещи се от интензивни грижи. 49 са новооткритите случаи на заразени с коронавирус лица на територията на Благоевградска област към 7 февруари. Заболеваемостта на двуседмична база е 1483 на 100 000 души население. Заетите легла за неосложнени случаи в болниците на областта са 304, а заетите интензивни легла са 13. Броят на заетите интензивни легла не се е променил спрямо справката в началото на изминалата седмица. Свободните легла за неосложнените случаи в областта са 99 броя, а интензивните свободни легла 12 броя. Продължава да бъде висок и броят на карантинираните лица в областта 4304 души. Общият брой на направените вакцинации до този момент в областта е 146578 броя. От тях лицата с завършен курс на вакцинация са 71226 души, а с поставена бустерна доза 20629. За вчерашния ден вакцинираните лица на територията на Благоевградска област са 4 души. Приемни по места и в селата на територията на Петричка община ще има депутатът Костадин Стойков. Втората насрочена в партийният офис на ГЕРБ ще бъде утре. Стойков информира в интервю за телевизия Запад, че има движение и повходирано негово питане относно компенсацията за специализираният превоз при преустановяването на учебните занятия, каквато не е имало от месец ноември миналата година. Костадин Стойков допълни още, че е необходима помощ и за небитовия сектор предвид ръста в цените за осветление и отопление. Обобщаваме в следващия репортаж. За недобрата финансова ситуация, пред която колосалните сметки за ток и природен газ изправиха потребителите от обществения сектор, продължава търсенето на решение, защото няма да се справят и общините със собствени бюджети. Компенсирането е задължителен механизъм, казва депутатът от ГЕРБ Петрич Костадин Стойков, след разговори с общинското ръководство. 48 000 лева, например, е само токът на болницата в Петрич за месец декември. Нашето предложение на ГЕРБ СДС е компенсацията за небитови потребители, общини, училища, детски градини, църкви, манастири да бъде в размер на 100%, тъй като заради драстичния скок на цените на тока през последните месеци, голяма част от тях са пред фалит. Това, което успяхме да направим, е да прокламираме, да рекламираме нашето предложение, но съжаление управляващата коалиция за пореден път не го прие. Това, което към момента се прави, е техен вариант на предложението. Предвиждат се компенсации, които ще бъдат в доста по-малък размер. Говорите ли с местната власт в Петрич, каква е ситуацията тук? Ситуацията на местната власт в Петрич е подобна на ситуацията в цялата страна. 160 000 са за улично осветление, което означава, че в рамките на 4 месеца цялата сума, която е предвидена за улично осветление на територията на общината, ще бъде изразходвана. Ако няма държавна политика, община Петрич, по подобие на другите общини, се справи трудно с осъществяване на, може би, най-важната услуга, т.е. светлина в малките часове на нощта. За компенсиране заради пандемията и преустановяването на учебния процес, например, трябва да се мисли и за превозвачите, извършващи специализиран превоз. Такова питане е входирал също депутатът Костадин Стойков. Значи до 11 месец 2021 година лицата, които осъществяваха специализиран превоз и превоз за собствена сметка, това са така наречените жълти автобуси, които се осъществяват от училища и детски градини за превоз на ученици, бяха компенсирани съответно с 60% от стойността, предвидена за плащане в период, когато има някаква криза като пандемията с COVID или
подобна, а превозвачите, които осъществяват специализиран превоз, бяха компенсирани за до 50%. Това нещо от 11 месец до днешна дата вече не се случва. Превозвачите са затруднени, както виждате, имат доста почивни дни, те губят суми и се чуват как да вържат двата края в крайна сметка, тъй като тези пари са им важни за тяхната готовност, т.е. да поддържат материалната база, автобусите в изправност, както да могат да заплащат полагащите възнаграждения на техните шофьори. Костадин Стойков информира, че в отговора на повнесеното питане има развитие. Документите са предадени в Образователното министерство, защото ресорният министър е с правомощия по тези случаи. Депутатът започна приемните си за граждани, които ще бъдат изнесени от тук насетне и извън офиса на ГЕРБ в Петрич. Първата приемна се състоя преди две седмици. Идеята е да правим приемни всяка седмица, като следващата приемна ще бъде утре от 10 до 12 часа отново в офиса на ГЕРБ. След това приемните ще продължат по останалите населени места на територията на общината, като реда ще бъде на база големината на населеното място. Идеята на тези приемни е да стигнем до най-голям брой жители на общината, да чуем техните проблеми и да се опитаме да ги разрешим. Какво ви казаха на първата приемна хората, които дойдоха? Хората, които дойдоха на първата приемна, имат типични проблеми с имоти, с осветление, с най-големия проблем беше на жител на община Петрич, който е пострадал от последните наводнения. Както знаете, направи се една комисия, която описа щетите и в спешен порядък се надяваме да получим финансиране, тъй като това, което се случва в община Петрич, не се е случило може би от доста години и се надяваме на държавна помощ, която да дойде час по-бързо, за да може да отстраним щетите, тъй като бюджетът на общината не е достатъчно голям, да може сама да се справи с щетите, които се нанесаха от последното природно бедствие. Членове на БСП Петрич искат оставката на председателя Йорданка Атанасова и на цялото изпълнително бюро на партията. Мотивите обобщено и схабено от политическа гледна точка ръководство, което не води очакваната от членовете на партията политика, както и реално констатирани пропуски при извършени проверки в работата на партийната централа в Петричко. Оставката на председателя на БСП Петрич Йорданка Атанасова и на цялото изпълнително бюро искат редови членове на организацията. Излъчен да говори публично по темата, Максим Илиев обясни и мотивите, анонсира и предстоящи разговори по темата с областното ръководство. Илиев уточни, че оставка иска така наречената опозиция на местното ръководство на БСП Петрич, но хора твърдо подкрепящи националното ръководство и лидера Корнелия Нинова. Максим Илиев посочи, че петричкото партийно ръководство е водило политиката на Кирил Добрев. Припомни, че по жалби са извършени две проверки в БСП Петрич. По втората през миналата година копия от констатираното е изпратена и на жалбоподателите. Членският внос в общината, общинската партийна организация за 20-та година, не е събран и отчетен. Това по смисъла на член 13, алинея 1 от устава на БСП означава прекратяване на членството в партията на цялата партийна организация. Какво говори това? Работа? Слабост или изоставане на цялата дейност. Все пак, господин Илиев, говорим за легитимно избрано ръководство на БСП в община Петрич. Да, така е. Проведена е конференция, конференцията е органа, проведена е правилно, избрана е председателката госпожа Атанасова, но тя не си изпълнява задълженията. Какви са мотивите ви в качеството на какъв искате оставка? Да. Следващия момент, миналата година, бяхме свидетели на три общонационални избора, в които избори през определен период от време, особено вторите избори, когато беше избран за председател на предизборната комисия, другаря Новко Попов, и ние в тази предизборна комисия, 10-12 души представлявахме и влязахме в офиса на БСП, така да го наречем, в заличката там. Лично аз съм свидетел, другаря Попов звъня и на Капитанов, и на Главчев, и на Атанасова. Те не искат да идват да работят с нас. Отгоре на това, те се настроиха срещу нас, това значи, че срещу БСП, защото ние работехме изключително за БСП, не за друг. И започнаха да агитират за
ново сформираната партия на Мая Манолова, Изправи се мутри вън. Така беше тогава, нали, те го смениха името. Имаме наличност около 30 души наши членове на БСП, които са в секциите от Мая Манолова. А в устава на Българската съюз пише, че който работи за чужда партия, незабавно трябва да бъде отстранен и освободен от партията. Това по какъв начин е доказано, господин Илиев? Всичките тези секции са при мен. При мен, аз ги имам. Поименно сме ги извадили кои са. Аз ще ви кажа само едно лице, без да му споменавам името. На младежа, председателя на младежката организация в ВСП, който беше председател на секция номер 6 в гимназията, председател от Изправи се мутри вън. Пред екипът ни Максим Илиев каза, че по списък активът на БСП в Петричко не е повече от 200-250 души, а не 620, както се прокламира от ръководството. Ако партията наистина беше силна, сега щяхме да имаме депутат от Петрич, защото лидерът Нинова даде този шанс на местното ръководство, каза още Максим Илиев. Искането за оставка на партийното ръководство се подкрепя вече не само от малцина партийни членове, а от около 30, твърди Максим Илиев. За мен лично и групичката, която сме така по-активни, стигаме до извода, че това ръководство, ще кажа, не знам дали ще прозвучи трудна или сложна думата, те са се изхабили от политическа гледна точка. Тоест, те не усъвременяват нещата. Няма ли опция за скрепяване на двете ядра в БСП, така че наистина партията да стане силна вместо вътрешни конфронтации и противоборства? Да, имаше опит от наша страна, обаче те дадоха опозиция. А пък на следващите, на третите избори, когато тя беше поставена на трето место председателката, което, да, радваме се, на трето место ще имаме представител в парламента, ами нас не ни търсеха. Отново нас ни игнорират. Тоест, кампанията се провежда самостоятелно от тях. Не зная защо е така, мотивите какви са. Има нещо, което може би е преодолимо, но явно те не искат да бъде преодоляно. Явно те не искат. Към момента опозицията на сегашното ръководство на БСП иска оставката не само на председателя Йорданка Танасова, но и на цялото изпълнително бюро заради мълчанието на членовете на бюрото за натрупаните грешки, обобщи Илиев. В памет на обичаната поетеса от Петрич Маргарита Костадинова, успешно изпълнена благотворителна инициатива за помощ на нуждаещи се жители от общината. Така семейството на Маргарита Костадинова изпълни нейно желание да се дарява на хора, които имат нужда от подкрепа в тези тежки времена. Хранителни продукти и санитарни консумативи достигнаха в хода на тази кампания до над 60 нуждаещи се от община Петрич. Едно семейство от Петрич е с чувство на изпълнен дълг. Една внучка, която с разтоптяно сърце и много топлина обяви и изведе до успешен завършек първата благотворителна кампания в памет на Маргарита Костадинова. Маги Шутова, внучка на обичаната поетеса, днес с признателност към приятелите на доброто, разказва за зарадваните семейства в нужда, с които вчера и днес се среща и ще продължи. Резултатът е повече от удовлетворителен за мене, тъй като събрахме доста повече неща, отколкото очаквахме. Пакетите ще бъдат не двойни, а тройни, може би с някои от продуктите ще бъдат в троен размер. Вече дори раздадахме около 23 пакета вчера в Марикосиново. Днес продължаваме с още около 40 по другите села. Общо над 60 пакета ще се раздадат на семейство в нужда. Над 60 семейства ще бъде помогнато. Маги, как реагират семействата в нужда, с които се срещаш при предоставяне на това дарение? Реагират много добре. Аз очаквах да има и недобри отзиви, но всичките реагираха много добре вчера, дето отидохме при тях. Бяха много щастливи, много усмихнати и очите им бяха пълни със сълзи. Днес твоята баба щеше да навърши 68 години.
изпълнен е един нейн завет. Това оказах още в първото интервю. Лично ти чувстваш ли се по-специално точно заради това? Да, чувствам се много добре и се чувствам най-добре за това, че успяхме да помогнем на хората, които имат нужда. Се надявам баба да ни гледа отгоре и да се гордее с нас. Продукти от благотворителната кампания в памет на поетесата Маргарита Костадинова са предоставени и на звеното домашен социален патронаж в Петрич за приготвянето на топла храна, която също да стигне до самотни и социално слаби хора. Ще бъде подпомогнато и семейството, което загуби своя дом при пожар в село Кавракирово. Полицейски служители от управлението в Петрич задържаха водач на лек автомобил от село Ново Делчево. Той е спрян за проверка в района на ЖП Прелеза в града. При нея униформените служители откриват у водача 2,05 грама наркотично вещество, което при направеният полеви тест реагира положително на хероин. Лицето е задържано с заповед до 24 часа в ареста на районното управление. Уведомена за случая е компетентната прокуратура. Работата продължава, информират от полицията. Държавен фонд Земеделие одобри 70 милиона лева за разпределяне по схемите за хуманно отношение към свине и птици. Финансовият ресурс ще бъде разпределен поравно между двете схеми за подпомагане на стопаните. 70 милиона лева ще получат свиневъдите и птицевъдите по схемите за хуманно отношение през 2022 година. На свое заседание управителният съвет на Държавен фонд Земеделие е одобрил финансов ресурс от близо 70 милиона лева за двете действащи схеми, съобщават от пресцентъра на Държавния фонд. Схемите помощ за реализирането на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към птиците и помощ за реализирането на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към свинете ще получат по 35 милиона лева всяка. Помощта по двете схеми за хуманно отношение се предоставя на стопанство за покриване на допълнителни разходи или пропуснати доходи, свързани с изпълнение на доброволни ангажименти за хуманно отношение към животните, поети за най-малко 5 години. През 2021 година от Държавен фонд Земеделие са били изплатени на 288 земеделски стопани общо над 73 милиона лева по схемите за хуманно отношение към свинете и птици. Същата година 67 свиневъди са получили над 37 милиона лева по държавната помощ за хуманно отношение към свинете, а общо 221 стопани на птици са получили 35 милиона 893 213 лева по схемата помощ за реализиране на доброволно поети ангажименти за хуманно отношение към птиците. Предстои Министерството на земеделието и Държавен фонд Земеделие да изготвят указания за прилагането на двете схеми. Навършват се 114 години от героичната смърт на Мануш Войвода. Войводата загина след продължително сражение над село Долна Рибница, като виден участник в национално-освободителното движение в Македония. За годишнината признателни съвременници посетиха Манушов гроб, положиха цветя и сведоха глава. 114 години от смъртта на Мануш Войвода отбелязаха родолюбци от община Петрич вчера, посещавайки гроба и лобното място на революционера над село Долна Рибница. В родната история войводата остава с бележитото си дело като деец на национално-освободителното движение в Македония и вътрешната Македоно-Одринска революционна организация. Деца от клуб Млад планинар, от Сдружение Македонски комити и членове на клуб Бела Екстрим изминаха разстоянието с развети национални знамена и вдъхновението на героичния подвиг. Цветя бяха положени на гроба на Мануш Войвода, запалени бяха свещички в негова памет. Георги Сратков от мъжка фолклорна група Ограждена изпълни и песента за Мануш, успявайки да разчувства и най-малките от присъстващите. Каков е спомен станало в това село Долна Рибница. Долна Рибница са с героб градена. Тамо си има дор три засади.
На 6 февруари 1908 година в село Долна Рибница е насрочена нелегална конференция, за която се събират Мануш Георгиев с четата си, четирима представители на Околийският революционен комитет в Петрич, както и местни дейци на ВМРО. От селото. След предателство, селото е обкръжено от многобройна турска войска и башибузук. Войводата извежда нелегалната чета извън селото и мобилизира местната селска чета, ръководена от Янко Стаменов. След драматично 10-часово сражение в местността Трънката край село Долна Рибница в Гражден планина, загиват всички 24-ма български революционери. Поклон! Националният отбор по баскетбол, девойки до 20 години, е на лагер в град Сандански. Подготовката ще бъде с амбицията отбора да се превърне в дивизия А на Европа. Още това лято допълваме в следващия репортаж. Девойките от националния отбор по баскетбол вече са на лагер Сандански. Баскетболистките и треньорът им Лъчезар Коцев ще прекарат 5 дни в слънчевия Сандански, където ще се подготвят за завръщането си в дивизия А на Европа през лятото. Коментар за престоя, тренировките и условията пред нас направи старши треньорът Лъчезар Коцев. За първи път сме на лагер в Сандански. Ние заедно с нашия методист от федерацията идвахме тук преди няколко месеца, още залата не беше отворена, за да видим това чудесно спортно съоръжение. От 6 сме тук, ще продължим нашия лагер до 11. След това се прибираме в София и имаме една контролна среща за края на нашата първоначална подготовка за това лято. И на този етап е това. Днес проведохте и първата си тренировка в тази зала. Как ви се струват условията? Втора тренировка. И вчера направихме една, това ни е втора тренировка. Ми условията са много добри. Тук хората и цялото общество, което е в Сандански, трябва да са много щастливи, че имат такова спортно съоръжение, защото наистина дава всички възможни условия за една добра подготовка. Какви са тренировките, които ще провеждате? Значи това ни е първоначален лагер. Това са момичета, които са на 18-19 години. Нашата задача е да се готвиме за европейско първенство, което е в А дивизия. Ще бъде юли месец в Унгария и започваме колкото се може по-често да ги събираме, защото от години не сме имали отбор, който да е в А дивизиите на първенствата. И се стараме да ги подготвим и да намерим оптималния състав за това първенство. Ще проведете ли така един съвместен матч с баскетболния клуб, който е на територията на община Сандански? Ами матч няма да успеем да проведем, защото ни е ограничено времето, но ще се радвам. Познавам ги колегите, които работят тук. Има доста деца, което е похвално. Ще се постараем да направим, може би, една съвместна тренировка и така с нашия опит и с това, което сме виждали, че трябва да се работи в тези съответни възрасти и да помогнем за израстването на тези деца. Подготовката си в лагера ще провежда 14 девойки. Те ще играят и в елита в Унгария от 9 до 17 юли. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква да преобладава над страната ни през следващите дни. Във вторник преди обяд преваляванията ще започнат да отслабват и в следобедните часове ще спрат на повечето места. Ще остане ветровито. Минималните температури ще бъдат от около 0 до плюс 3 градуса, а дневните от 3 до 9 градуса. Ще духа умерен и силен вятър в Западна България от северо-запад север, а в Източна от север. В сряда облачността ще бъде променлива, почти без валежи. Вятърът ще отслабне и ще бъде слаб до умерен от северо-запад. Минималните температури ще бъдат от минус 4 до плюс 2 градуса, а дневните максимални от 7 до 12, по-ниски по високите западни полета. В четвъртък вятърът ще стихне. Температурите ще останат без съществена промяна. Сутрин от минус 4 до плюс 2, а през деня от 8 до 14 градуса. В петък ще се появи западен вятър, а дневните температури ще се повишат, достигайки следобед стойности от 12 до 17-18 градуса. Така в събития видяхме по-важното от 7 февруари. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер и успешна нова работна седмица. С още новини от Петрич и Сандански ни очаквайте отново утре.